Тогава с каква цел се робиш книга? О, аз съм млечик, аз съм посекнал. А защо го правиш? Що не това ми е леко, на мен ми е зимата. Никой явно заруни. А, идва твой човек някой. Да. Той е по-симпатичен. Е думра баирана, бе. Не е ли твърд снега? Не. А не е ли студент? Не. Не е много топло. Каша не е много добър, бе. Никой аз си имам патката, ма. Това не е добре, а? Чакай, навия мустак. А, така. Има на влинки. Я му зарови с лопата. Вите, яла, бе. Кажи. Я рови тук оттам. Ай, лопата дали да сръбя? Там ще спъката си гнонче. Опа. Там е, бе. По-чист сняг, а? От тук по-чист, по-близо. Така. Преги на каката. Така. По-сили сме. Така на ръцете. Тури. Тури, сега ти е паднал. Нали? Кой е болен, сега си му мили. То се е добре така. Тури ни галошите. И не ти е студено в Това момента. ще ми е студен като... Не си ли чувстваш очистен пулса сега? Сърцето да бие по-силно. Нема подаве, да Нема бе! Бъли! Дай. Покри го цели. Аз нямаме ние по-скоро. Мама, да ти се... Дай си слой зъбино. Се, бам! Да не това не е това. Одинавия ма. Ето от другата страна взима и. Да, от тук. Ей, тебе ще дава сега. Там на джапанките, галошите. Така. Ходи си залегам тялото за сера на децата, кметна. Моля вас, кога е Ма ти това някакъв знак на протест ли го правиш? Абе, ходите си прехрана децата. Защото... Какво правиш, за да прехранваш децата? Това е сравнение. Ама ти какво правиш? Зария се. Ай, те за сеира после дават някой лев. Пусни да го е, така цяла нощ. Дрема да го е. Изпъл вънка по-топло бъде. Ай, бутнека да сръбя. Айде, стига толкова. Ще измръзнеш. Кой ти измръзна? А сега и в реката ли ще влезеш? Той се къпи. Това земя се къпка на... Те само да пеят. Бяха влика има ли? Плания. Какъв шампуан ползваш? Лагуна? Да си представяш, че си на лагуната. Гей, Коста. Ще им разгониш рибата. Нема тя. Кога как сме? Да. То сили, бе. Грях ще имаме, ако се разболееш. Какво? Грях ще имаме, ако се разболееш. Ще те проверим след това. Нема грех, ма. С теб явно много икономично се живее. А? Много икономично се живее с тебе. На рибата! На тераките, на рибата! Чакай, сега да На милко, дай, това! чакай, бе. Почакай, бе. Ето му дай рибата! Да ги лапи само с топ. Да е лапне? А, леле. Не са свършили с това номерата. Чудесата не са свършили. Чудесата, да. Шампуан Не се къпеш по принцип. Така. Мустака да е, да. За топло вода не ползвам въобще. Това.
Ела, покажи рибката. Опа. Сурова. Не е ли неприятно на вкус? Може да е неприятно, но е полезно. Натурално. Ето това е екологичен начин на живота. Ти какво взе си банята, взе си обяда? Зико, някой от децата ти прави ли ги тия изпълнения? Не им разрешаваш или... Колко деца? Това е живота, видиш? Какво е живота? Това. Нема болести, его. Минава всичко. Парата се дига, бе. Оп. Ама си настръхнал, явно ти е студено. Не. Това не е наструване. Не е ли? Това. Не е доста. Зиката ли ти името? Да, Не е ли пряко това? може, да. Еко, А как ти е истинското име? Руслан. Руслан, да, правилно.